Здравейте, момчета и момичета! Днескашното видео ще ви покажа нещо, което успях да си сглоба. Цяло лято събирам части. Нещо супер полезно за всички, които обичат да почиват сред природата. Задължително за всички шаранджи и за сомаджи. Сега ще обърна камерата и ще ви покажа. Ето това е. Успях да си сглоба литиево, железо, фосфатен акумулатор, пауербанк, соларна система и както искате го наричайте, LifePod 4. Така. Какво представлява? Сега в процеса ще ви покажа първо отвънка и после ще отворим вътре да ви показвам. Съответно ще ви кажа какви грешки допуснах и ако някой от вас реши да си прави подобна сборка, да го има предвид. Сега първо отвънка ще го разгледаме. Ето така ще го обърнем да видите. Тук съм разположил гнездо за палката. Тук имаме за зареждане на телефони. Това са силовите контакти. Тук вече можем да слагаме тронинг мотора. Така, предимно аз ще го използвам за когато сме на палатка, да включвам автохладилника, а когато сме в лодката за тронинг мотора. Акумулатора или пауербанка стана е 100 ампер часа. Тук съм си оставил гнездо за соларния панел, който ще зарежда чрез соларния панел, ще зареждам акумулатора. Така, куфара е с размери, горе някъде ще ги напиша, вътрешните и външните размери, че сега не ги помня. Така, първоначално този е първата грешка, която направих. Въобще не ми трябва този екран, защото вътре съм разположил BMS платка с Bluetooth и всичко си имам на телефона. Защо ми трябваше този екран? По принцип куфър е водонепроницаем и удароустойчив. Тук бях му оставил място уж. Мислех, че ще се събере този екран. Не се събра там и сега тук ще мога да разполагам други работи. Сега отваряме. Да показваме сърцето. Ето сърцето. Така. Соларния контролер, самия акумулатор, 4 клетки и сърцето. BMS J-Kong на 100 ампер часа. Това е платката, която контролира 4 клетки. Така, абсолютно всички части съм ги купувал от Китай, от Алиекспрес и от Тему. Дори и куфара. Откъде можем да спестим? Това ще бъде пък първият въпрос. Колко ми излезе? Цялата тази сборка, която гледате всичко, ми излезе на 450 лева. Така, откъде можем да спестим? Първо куфара. Куфара е много хубав. Ето с гумени уплътнения. Може да видите гумените уплътнения. Но е скъпче, 50-60 лева. Тази акумулатор, това нещо също е излишно, ако го ползваме, ако нямаме соларен панел. Нали? Значи представете си колко ще стане акумулаторчето. Ето съвсем малко и ще е на 100 ампер часа. Така, няма да обяснявам по тези кабели как се вързват. Има
Страшно много видеоклипове на руски, на украински, всичко е подробно описано, аз също там гледах и го сглобявах. Така, това казахме соларния панел за соларния контролер, който е настроен също на LiFePod 4 акумулатори, има настройка да зарежда такива. Това е. За батериите ще да казвам. Значи, има, като ги поръчвате, аз направих, това ми е втората грешка. Къде да знам, че има различни размери батерии. Гледам руснаците, правят, разполагат ги в съвсем други куфари, легнала сборка. Значи и там има разлика. Първо ще ви напиша и размерите на моите, какви са, и след това на другите батерии. Виж моите какви са, дебели и тясни, а другите са по-тясни и по-високи. За тях има много разновидности куфари, където може да ги съберете. За този модел това е единственото, може би, подходящо, което влезе и точно стана добре. И затова ви препоръчвам другите, които са по-високите батерии, да се вземете. Така, сега ще ви включа и ще ви покажа за какво става въпрос. Така, ето. Бях принуден да го сложа тук това нещо и мисля, че сега е при транспорт и него трябва да пазя. Затова казвам, че това не ми харесва това нещо. Ето, натискам копчето, тръгва и гледаме. Тук има ампеража, в момента 0, нямам потребление. Волтажа на батерията, то пък сега блести 13,2 волта. 70% е в момента батерията. Така. Значи, силовите контакти, тези двете клеми, са вързани директно на акумулатора, двата изхода, който е за този е за запалката и зарядното устройство за телефоните, и то също си има екранче, ето може да видите, ето го, поддържа и бързо зареждане. Така, те са вързани към соларния контролер. От тук мога да ги изключвам и да ги включвам. Защо съм го направил така? Соларният контролер контролира, когато падне нивото на батерията, той просто защитава. Изключва тези два изхода самичък, преди да разреди прекалено тези клетки. Особеност при този акумулатор трябва да знаем 3 основни фактора. Не трябва да го зареждаме, за да не изкара по-дълго време. Значи, първото, което трябва да знаем, не трябва да го зареждаме на повече от 13,88 волта. Така го дават. Второто, не трябва клетките, всяка една, да се разреждат под 3 волта. И третото, трябва да знаем, че при минусови температури не трябва да се зарежда този акумулатор. Може да се използва да дава енергия, но не трябва да се зарежда при минусови температури. Трябва да е поне 5-7 градуса и нагоре, за да го зареждаме. Както казахме, на 100 ампера може да го зареждаме и с 100 ампера този акумулатор, но производителите казват, повече от 20 ампера не е хубаво да се зарежда. Така, в случая контролера ми е на 20 ампера, но слънчевия панел е 100 вата, така че повече от 4 ампера и половина не дава. Сега при първа възможност отиваме на палатка, на риболов и ще го изпробваме колко дена издържа
и ще ви покажа с едно зареждане и по този начин вързани с соларния панел. Мисля, че 3 денонощия хладилника ще работи, ще зареждаме телефони и каквото си искаме без никакъв проблем. Но това ще го потвърда, когато отидем на риболов. Какво друго може да се каже за този акумулатор, не знам. Значи, както ви казах, можем да спестим от този контролер 50 лева, от куфара 50 лева, 100 лева. От 450 станаха 350. Това нещо струва 20 лева, станаха 330 лева. Значи за 330 лева и в една кофа да го сложим, акумулатора пак ще върши работа, ще е перфектен. Това е, което може да се спести. Тук този екран от някъде другаде го имах и ние го сложих вътре, понеже може да се настройва, чай да спра тази лампа, може да се настройва, съм го настроил на Full, да показва на 13,88 волта, да показва, че е Full батерията. Това е. Така съм го настроил. Той, виж, сега показва 78%, а горния показва 70%. Това е разликата. Горния взима информация директно от BMS платката. Ами това е, момчета, като отидем на лагера, ще продължа с видеото и сигурен съм, че ще върши страхотна работа. Значи, какво друго забравих да ви кажа. Ето го и приложението. Ето това е. Натискаме. Ето го нашия акумулатор. Два пъти пив-пив. И всичко виждаме подробно на екрана. Колко ампера черпи, колко е температурата в момента на клетките, на MOSFET, транзистора, всяка една клетка, по колко волта е. Така, виждаме баланс off. Настройките съм ги направил на 3,4 волта, започва да балансира клетките. Charge, discharge, тук може да си включваме дали да зарежда, дали да не зарежда. Ето тук. Това са ми настройките. Ще се опитам да направя запис на екрана и да ги пусна, да може да ги видите и всеки сам може да си ги прави. А другото, което тук направих грешка. Значи първият път всички казват, нали, това е правилно. Всички са с една и същата парола, от 1 до 6. Желателно да се сменим паролата. Смених си паролата, штрак и всичко се заключи. И повече нищо не можеш да бараш. Добре, че са оставили вратичка там, един австралиец гледах. Има вариант. Пак да си отключим програмата и вече си вкарваме код, който си е нашия код. Защото, както казаха те, представете си, отиваме на пристанището, всички лодки са с такива акумулатори. Трак, ето, чакай да ви покажа пак как изглежда. Его, някакви числа. И сега ще ги нареди тук 5-6. Знам ли кой е моя? Натискам, вкарам паролата и почваме да командвам другия акумулатор, който не е моя. И ако нещо не разбирам, може да объркам работа. Затова е хубаво да се сменим паролата. Така, тук са настройките, както казахме. Да, ето на 3 старт баланс волтаж 3,40. Така, на 3,65 BMS изключва зареждането. Да. Тук съм го направил на 100 ампера, може да отдавам и на 100 ампера може да зарежда. Както казах, ще направя скриншот, а не скриншот, ами запис на екрана и ще пусна да може да някой, ако... Не че ги няма, има ги в интернет всичките настройки. Ето тук съм
колко градуса, нали, 5-7 градуса температурата. Добре, това е. Ще отидем на къмпинга, вече го тестваме в реални условия, колко ще издържи. Затова обаче ми дойде с тези автомобилните зарядни. Те са на 14, нали, пише LiFePod 4 зареждане, да, хубаво слагаме, обаче 14,6 волта. Това, което казах предните правила, по-добре да ги зареждаме до 90% батерията. Както на всеки телефон вече има функция запази батерията, на 80% спират, така е, точно. 13,88 повече не трябва да ги зареждаме. Затова тези автомобилните зарядни, ако го забравим, нали, ще зареди до края. Просто скъсяваме живота на самия нашия акумулатор. Затова трябва да са зарядни с врътка, да си направим волтажа на 13,88, като достигнем да изключи. Това ще е около 90%. Тук ще пише 90%, няма да е на 100%. Това е. Друго няма, какво да казвам.